Здравейте! Това е един много специален момент за нашата гостенка, която сега ще дойде, защото макар 8 клас, тя представи нейната книга "Души на мъката", което мога да кажа, че е много хубаво, защото в днешно време има много родители, които се чудят как да предпазят децата си от какви ли не ужасни неща. Антония е пример как даже не мога да го опиша с думи, как може да има и спокойни родители дори в днешно време. Нека да я поканим, за да може да представи книгата си, да поговорим за това нещо. Тони, ела. Благодаря. Първият ми въпрос е: какво те вдъхнови всъщност да напишеш книгата "Души на мъката"? Ами най-вече поредица от трудни моменти, да кажем, но както вече в самото представяне споменах, аз не случайно изсвирих музиката, интереса ми към орнитологията, към птиците, към тяхната свобода, красотата на музиката, това, което я прави близка до нас, това, което ни кара да я чувстваме. Разбирам. Кое те запали всъщност да пишеш? Това стана определено не много очаквано. Във втори клас някъде случи някакво събитие, подариха ми една книжка, имаше такива в нея стихотворения, откази по-точно от стихотворения на Димчо Дебелянов, Пенчо Славейков и други много известни наши поети, както и картинки за оцветяване до тях. Всъщност, в тази книжка аз за първи път прочетох цитати на Димчо Дебелянов и толкова много се вдъхнових, толкова много се запалих, почнах да ги уча наизуст и вече в края на втори клас, просто вдъхновението беше абсолютно естествено след всички тези уникални произведения, че първото ми стихотворение просто излезе по една тема в училище. И в 5-6 клас писането ми се превърна в потребност. Много хубаво. Ти обичаш ли да четеш? Защото много автори, поне доколкото аз съм чела, казват, че не обичат да четат толкова много, а обичат да пишат. И ти ли си така, или обичаш да четеш и да пишеш, или повече да пишеш? Обичам да чета и пиша и в интерес на истината, защото както един много известен цитат казва, момичето, което четеше книги, се превърна в жената, която ги пише. Така че, да, понякога нямам толкова много време, нямам основно някаква цел и в тези моменти повече пиша, защото писането ми е потребност. Четенето също някакси, писането си е моя свят от всякъде, докато в четенето влизам в някой друг свят, нечий свят, който също е толкова искрен, но, да, така че чета и пиша. Да, разбирам те. Аз също много обичам да чета. Коя ти е любимата книга? Малкият принц на Антуан Екзюпери. И бих казала също Птиците умират сами на Коли Макало. Да. Малкият принц е книга, която е според много автори, както и обикновени хора, така да кажа. Тази книга е разбирана по съвсем различен начин от малки деца първи-втори клас, както и от вече възрастни на по доста години. Това е книгата на всички времена. Тя така е наречена, защото е просто нещо, което с възрастта, колкото и пъти да го четеш, то не ти омръзва. И всеки път, като го четеш, разбираш нови и нови неща, които разбираш книгата по различен начин всеки път. Всъщност да те попитам, колко са стихотворенията в книгата? 31, като 28 са на български език, 3 на английски език. Можеш ли да ни кажеш някои от заглавията, които лично на теб са ти фаворити от книгата? На мен всички са ми фаворити, аз всички стихотворения си харесвам. Защото са мои милове.
И идеи. Любов, поезия. Но да кажем, че най-харесваните общо са едноименното Души на мъката, Децата на века. Най-вече Децата на века. То носи наградата за националния конкурс Вяра. Също така Дъга в мрака, Надеждата, The Sunshine, The Sign that we all been waiting for, Rising Again. Истинската ми същност се разкрива в тези стихотворения, както и идеята на книгата, основната идея за пътя към светлината и за вярата в светлината, която трябва да носим в себе си. В интерес на истината, различните хора, като я прочетоха, разбраха различни неща от всичко това, но се надявам днес да съм успяла на представянето да покажа това, което трябва да покаже тази книга, нещата, към които трябва да ни подтикне ценностната система и, разбира се, да съм вдъхновила поне малко зрителите. А можеш ли да ни кажеш кои са Децата на века и също така и кои са Душите на мъката? Душите на мъката и Децата на века са синоними, но в началото, когато я писах, към началото на 6-ти клас, отговорих на въпроса, това още в предговора, че душите на мъката са всички онези, които чувстват, които вярват, които знаят какво е музика. Това е така, но днес отговарям по различен начин и този цитат, който ще ви кажа, е в епиграф на страницата на стихотворението Децата на века. Кои са тези души на мъката? Ние, децата на века, защото сме различни. Децата на века по какво са различни и може ли дори и да са по-малки или по-големи тези деца, да са наистина деца? Може ли, и въпросът ми е, може ли те да са възрастни, може ли да са по-малки? О, да, децата на века, всички ние сме деца на века, защото живеем в това време, но децата на века, както аз го използвам, са по-скоро, как да кажем, по-скоро всички тези от нас, които го променят този свят, които имат вярата да продължават напред, които имат сърцето и които имат най-вече волята да вървят срещу течението, да се борят, въпреки че са неразбрани, доста често неразбрани. Аз се надявам чрез тази стихосбирка да напомня на доста деца на века, които я четат, че има смисъл в това, което правят. И да ги накарам да си мислят, че не са сами, защото в момента, в който съм писала стихотворението Децата на века, които са всъщност тези души на мъката, защото са неразбрани, съм имала нужда от разбиране. Да, те са по-различни с това, че носят искрата си, талантите си и носят нещо, то не е повече, то е по-скоро специално, то е истинско, то е нещо, което трябва да бъде показвано. И аз лично съм много благодарна, че продължавам да ги намирам тези деца на века и, разбира се, продължавам да ги търся активно. Много, много хубави думи. Тук се отклоняваме малко от темата, после пак ще се върнем, но бих искала да те попитам какво би посъветвала някой от зрителите ни, които не четат толкова активно. Аз мога да кажа, че всъщност и аз не четях толкова активно допреди, може би, 1 година, но това е друга тема. Сега ти ни кажи какво ще ги посъветваш? Ще ги посъветвам. Поезията е жанр, състоящ се от доста често кратки творби. Творби, които изразяват, нали, то е лирика, разбира се, но много малко, много за секунди се четат. Бих ги посъветвала да намерят едно свое стихотворение. Може да е 2 стиха, може да е съвсем кратко. Това ми е мисълта. Но да го превърнат в свое, да
видят същността си в него и наистина да имат едно такова стихче, едно редче, каквото и да било, нещо написано от някого. Може да е написано дори самите тях, дори да нямат таланта да пишат. Да го направят просто в трудните моменти, това помага, това прави нещата наистина по-специални от всякога и трудностите по-лесни за преживяване. Разбирам те напълно, но би ли ми казала, това мисля, че е въпрос, който аз се досещам за отговора, но пак ще те попитам, часовете по литература, както и по български език, в училище бяха ли ти така наречените досадни и скучни, или бяха интересни и завладяващи? Това е много интересен въпрос. Може би имало моменти, в които не са били най-интересните часове, но определено съм взела много от тях. И смятам, че учителите в училище просто няма как да запалят искра в абсолютно всеки, но пък ако запалят в дори едно дете си струва. И също така смятам, че всички от тези деца на века и хора, които изпитват трудности и търсят своето, да кажем, лечение в поезията, няма да разчитат на часовете по литература на училище или изобщо на някакво знание, на някаква интелигентност. Това не е въпрос на интелигентност, това е въпрос на преживяване на нещата. Според мен ще намерят своите книги, своите стихове или дори своите хора, с които да говорят, ако не четат, и ще си постигнат целите. Много, много хубави думи, но бих искала да те попитам, всъщност така и, как да го кажа, много ми е интересно дали си имала някакви, например, любими, не знам, може би изказвания, цитати на учителките ти по литература по български, имам предвид, ако е една на нея. Нещо, което, да кажем, са казвали на теб или на твоят клас, което лично ти си разбрала точно за себе си и си се, така да кажем, припознала в тези думи. По-скоро са цитати от творбите, които сме изучавали. Но да, има няколко такива реплики, че в крайна сметка един учител може да заведе до края, т.е. до потока точно класа си, учениците си, но те трябва да се наведат да пият. Ако не се наведат, няма кой да ги. И това изключително ме е мотивирало, както мотивиращо ми е било и цитатите за пътя, че пътя ние го изпълняваме, трябва да бъдем целенасочени, да не се отказваме, защото никой няма само успехи, но неуспехите понякога също са доста мотивиращи. Разбирам те. Щях също така, искам да те похваля за много за всичко, за това, че ти си 8-ми клас, даже всъщност си тепърва, нали, в 8-ми клас, влязох в английската с, мисля, че 2 частици. И това е наистина впечатляващо, защото в 7-ми клас в момента, в точно, как да кажа, тези етапи от няколко години насам, в 7-ми и 6-ти клас има ни момичета. В момента не говорим за момчета, говорим за момичета, които на тях не им е важно толкова образованието, им е важно да кажем какви ногти ще си направят или просто не е според мен това нормално. Наистина искам да те поздравя за това, че ти така си взела в предвид това, че образованието е по-важно от всичко друго на този етап в училище. И ни кажи какво ще кажеш като за последно на хората, които ни гледат, като завършик. Благодаря за милите думи.
Ами, ще им кажа никога да не се предават, защото душите на мъката и децата на века, ние сме тук, обърнете се към нас за нещо, открийте душите на мъката и децата на века в себе си, ако ги има. И искам също така, ако го гледат деца на века, да никога да не се отказват, да продължават да греят, защото светлината няма сянка. И много бих се радвала да е възможно след време да направим нещо заедно всички деца на века по света. Колкото и странно да звучи. Благодаря ви. Много благодаря. А можеш ли да кажеш къде да се купят книгите ти? Мисля, че те се виждат в кадър. Да. Ами, това е първа стихосбирка. За сега налично е възможно, може би, но предстои съвсем скоро втора. Така че смятам, че в един момент ще ги има в продажба, но за сега не мога да кажа нещо много конкретно. Добре, благодаря ти за отговорите, които ми даде. Още веднъж поздравления за стихосбирката, за представянето прекрасното, което беше доста дълго, но наистина имаше смисъл в него. Забравя да кажа, ние се намираме в Народна библиотека Иван Вазов, град Пловдив. Благодаря на всички, които са гледали това и приятен ден!